В играта от близкото минало бързи смели сръчни на плажа. Те показаха умение в няколко спортни дисциплини. Организаторите на плажния вариант на играта бързи смели сръчни се погрижиха десетки деца да покажат най-доброто на каквото са способни. По норматив малките бургазли демонстрираха умения за бързина, ловкост, координация, сила и така нататък, като редицата тренировъчни помогала, разположени на пясъка, се оказаха лесно преодолими. Заниманията бяха безплатни, а от детски футболен клуб Звездичка Бургас обещават тези мероприятия да станат традиционни, защото те на първо място носят здраве за подрастващото поколение, което не е тайна, че има крещяща нужда от спорт, поднесен хем дозирано, хем и по методически правила, съобразени с съответната възраст.